1992 година създадахме Болтрако, за да бъде представителство на фонда за България. И вече 20 години Болтрако успешно изпълнява тази своя функция, разширява и укрепява, за което искам да благодаря господин Проданов и целият екип и да желая да продължават все напред и нагоре за наша обща радост. Като излезе първото поколение 1972 година, той веднага се превърна в новина, защото даде възможност на корения гражданин да обикаля притеснените улици на Токио в едва ли не в Отойлът, в една удобна и една функционална среда. 20 години по-късно вече си вика пето поколение, той вече беше утвърден лидер в къса си. Той беше вече утвърден партньор на деловия човек, на човека, който е забързан и който в същото време иска да се радва на живота. Човека от края на 20 век. Всички предимства, които он вложи в си, се прояви по такива всички други модели. Едно от тях, като че знаем, е това, че екстрите, които за другите производители са екстри, при колони специално мисли бяха част от стандартното оборудване. Въобще, който се докосна до си, който ме казва, който го има най-добри топли спомени. И аз тук ще споделя, че преди няколко месеца срещах един от първите си колеги от Болтрако. Неговият бизнес днес е свързан с посрещане на чужди гости и изпращане. Той ми сподели, че за тези официални цели си купил друг автомобил от друга марка, но ми каза, че когато трябва да отиде да си върши някаква работа или да пътува, се качва на добрия стар Сивик, защото само в него се чувства спокоен и сигурен. Може би ще го звучи малко предизвикнато, но има много случаи в Болтрако. Значи, хората обикновено, когато обичат някакъв общ символ или обичат нещо радостно за заедно, те обикновено се свързват. Някои от тях свързват с животите си, други се добряват. Въобще подобно нещо се забелязва и в автомобилите на Европа. Спомням си, един от първите ни клиенти, това е едно младо семейство, които много радостно си купиха Civic. Ние също ги се радвахме. Само, че по едно време нещо се случи между тях, почнаха да се делят. Стигна се до това, че трябваше да раздължа автомобила. Това не стана, слава Богу. Ние може да ви помагаме само с добро сервизно обслужване, нещо повече. Но така или иначе след време нещата се пооталожиха. И аз един ден ги срещах най-случайно в един банков клон, оговаряха кредит, за да се купуват апартамент. Те много ми се зарадваха и казаха, ние ще си купим пак Civic. В Civic-а си направихме бебето. Това беше. Така че Civic-а е много функционален автомобил. Много така, тогава между другото чувствам, че ние омлачите сме много голямо семейство. Когато направихме първият шоу, това беше на улица Раковски, там сега е първа инвестиционна банка. Това беше в такъв свободно място, много хора влизаха, някои само да гледат, други купуваха, да се спомня един случай, когато нахълта един гражданин по-мускулно и се спря до багажник на един триврат Civic и изкоманда. Включай, откривай. Оказва се, че от някои от Съветските републики. Много внимателно огледа пространството отзад и каза, като на себе си каза,
може да се открадне мич. Ние решихме, че някаква шега или нещо, някакъв дипломатичен израз, но той сериозно ми обясни, че там видях незадължително мичето да го откраднато. И поведно след, че не го гледаме с стига нужда сега, каза, това е обичай. Просто даже правих процедура по открадването, тя се тренира. И е много важно на момично да го е удобно вътре. И каза, може да се открадне момиче и трябва да ви кажа, че той е жълт и това си вика. Няма, че там обичайите се допускат.
представим няколко модификации специално за 20-та годишна на Бултрако, за 20-та годишна на присъствието на Хонда в България. Тези автомобили, независимо че имат повече оборудване от стандартното за Европа, са с цена близо 20% по-ниска от средноевропейската. Ние за сега нямаме от тези автомобили на склад, те ще бъдат при нас 15 дена. В момента виждате модели, които са от редовното производство. Производството започна в края на миналата година, фактически това са най-първи, които сме получили. И от първия седмица на април, първи автомобилите ще специалната серия за България ще пристигне в шоурумите в София и в страната. Мисля, че достатъчно има колеги в залата, така че за подробности може да ги напитате тях. А сега